Приказката за карта Таро "Магьосникът на съдбата". Тя се казваше Ава. Млада, умна и изглеждаше като всяка друга жена в големия и шумен град, където хората бяха загубили способността да вярват в нещо по-голямо от себе си. Всеки ден вървеше по същия път, мислейки, че живота й няма да се промени. Но нещо вътре в нея не беше удовлетворено. Тя усещаше, че може да постигне повече, че в нея има нещо необикновено, но все пак не можеше да го изрази. Един ден, докато се разхождаше в парка, нещо я накара да спре. Не беше нищо повече от едно старо антре за книги и карти, което съществуваше някъде в ъгъла на пъстрия градски свят. Вътре, между хиляди прашни книги и странни предмети, тя откри карта, оставена на една от масите. Тя я вдигна, без да разбере точно защо. Тази карта беше специална. Картата на магьосника. Картата беше изпълнена с символи: пръчка, чаша, меч и монета, разположени около централния образ на мъж с дигнати ръце, сякаш призоваващ енергията на Вселената към себе си. Магьосникът не беше просто магьосник. Той беше този, който знаеше как да преобърне света със силата на волята си, с мъдростта да манипулира енергиите и елементите и с увереността да създаде нова реалност. Ава не знаеше защо, но от този момент започна да усеща как светът се променя около нея. Всичко, което правеше, започваше да има смисъл. Всяка среща с човек, всяко решение, всеки избор се отразяваше на живота й по начин, по който не беше случайен. Картата започна да й шепти: "Ти си магьосника, ти можеш да създадеш новата си реалност." Тя се усмихна. В живота й нямаше място за съмнение. Беше изправена пред избор да приеме, че може да има власт върху съдбата си, или да продължи да живее в съществуващата си рутина. Магьосникът и напомни, че не е нужно да чака магията да я намери. Тя може сама да я създаде, стъпка по стъпка, чрез своите действия и намерения. Започна да взима смели решения, без да се страхува от последиците. Започна да създава нова реалност за себе си и за хората около себе си. Всеки ден поставяше началото на нещо ново. Нова работа, нова мечта, нови приятелства. Тя беше магьосникът, който използваше енергията на своите желания и вярата в себе си, за да създаде свят, в който вярваше. Но това не беше лесно. В един момент се почувства изгубена. Живота й бе пълен със съмнения и изпитания. Но Ава не се отказа. Тя погледна картата и отново разбра: истинската магия идва, когато вярваш в себе си, когато поемеш отговорност за собствените си сили и когато създаваш, знаеш, че света ще ти отговори със същото. Сега тя беше не просто зрител на собствения си живот, а творец. Тя разбра, че истинската магия не е в картите, не е в мистичните сили на света, а в силата да вярваш, да се решаваш, да променяш. И един ден, когато вървеше по същия път, тя вече не беше просто Ава, тя беше магьосникът на собственото си бъдеще.